В последната част на Европа сутрин ни предстои един много интересен разговор за българо-китайската култура. Трима български ученици спечелиха първите места в състезание за познаване на китайската култура, което се проведе в родината на Конфуций. Златният медал отиде при Даниил Стоянов, който вече стои от лявата ми страна. Здравейте! Здравейте. Тук е и госпожа Ксения Колева, директор на Институт Конфуций от българска страна и дългогодишен преподавател по китайски език в Софийския университет. Здравейте! Здравейте! Първо, лесно ли се учи китайски, когато си българин? Как се печели такова състезание? Ами, когато човек има мотивация, всичко е възможно. Това мога да кажа. А що се отнася до обучението, поне на мен не ми е трудно. На теб не ти е трудно, явно ти се отдава. Какво точно обаче представляваше състезанието? Кажи ни повече за него, къде се проведе и как така завоюва златния медал? Състои се от три части. Първата част е тест с 25 въпроса, свързани с китайската култура, на китайски. Втората част е реч. Слуша се произношението и, нали, как се държиш на сцената. А третата част е талант, който е свързан с китайската култура. Може да е пеене, може да е калиграфия. Ти какъв талант представи? Моят талант беше много интересен. Аз имаше едно традиционно рецитиране на храни, това направих аз. Пях една песен, после още една и беше като скетч. На китайски? Да, в рамките на 4 минути. И какво се случи? Ти завоюва златния медал. Очакваше ли го? Да. Очакваше го. Да. От цял живот ли? Ти на колко години си сега? На 16. На 16. Цял живот ли се подготвяш за това, че искаш да изучаваш китайски? От колко време учиш китайски? От 2 години. Учиш китайски от 2 години. Да. Госпожо Колева, с колко такива талантливи млади деца работите в момента? Всъщност ти си от 18-то средно училище, да. Уилям Гладстон, да кажем. Да, ако мога да внеса едно уточнение. Институт Конфуций в София съществува от 10 години и за тези 10 години ние сме изградили много центрове, в които се изучава китайски език. Те са около 20 в цялата страна, не само в София. Това са средни училища, имаме и начални училища. 18-то училище е едно от първите, което започна преди много години преподаване на китайски език и аз имам лични впечатления от това училище и от неговите ученици, както и от останалите. Искам да кажа, че България разполага с мотивирани, добре обучени и добре справящи се с китайски език ученици. Повод за гордост, наистина. Повод за гордост. Същото мога да кажа и за нашия Софийски университет, където преподавам, където също студентите са ни доста добре овладяват китайски език и поради тази причина, когато след това отидат в Китай, а всички те почти отиват в Китай за едногодишно обучение или за по-дълъг период от време, отзивите, които идват до нас, са много добри, което ни кара да бъдем горди и да вярваме, че това, което правим, е важно. Те отиват за една година, но след това връщат ли се? Ами много от тях се връщат. Много от тях се връщат. Някои не, намират си работа в фирми. А как в се реализират в България? Защото китайската култура и език са много екзотични все още. Ами екзотични вече не са според мен, затова защото първо има много училища, в които се преподава китайски език, вече в България, няколко университета, в които се преподава, така че за нас този език не е толкова далечен и непознат, но това, което мога да кажа е, че българските китаисти намират своята реализация почти на 100%, което означава, че работата, която вършим, е важна за това, защото намира пряко, как да кажа, олицетворение в това, което те правят по-нататък. Повечето от тях работят в китайски фирми, някои работят в международни фирми. Така че това, което те учат 4 или 5 години, или както Дани няколко години в училище, означава много за тях, защото дава една сериозна база, която по-нататък ги прави търсени специалисти с китайски език. Дани, ти как си представяш бъдещата си реализация? Ами със сигурност искам да е свързана с Китай, но в момента нямам представа какво ще работя. А защо Китай? Защо си избра китайски език? Някой те насочи? Или стана случайно, посочих няколко
езикови гимназии, след, нали, когато кандидатствах и бях прият на първо желание в 18-то училище и просто започнах да уча това, което... Всичко ли изучаваш на китайски в момента, което ти е най-интересно? Не. Само китайски изучавам на китайски, всичко друго си е на български. Защото нямам много специалисти, които примерно знаят биология и китайски. Кажи ни сега, къде се проведе състезанието? Във Велико Търново. Така, и какво, колко човека бяхте, от колко училища? От 5 училища 12 човека. От всяко училище излъчва по 3, но не всички бяха излъчили по 3 ученици и това е. Ти мечтаеш ли си за посещение в Китай? Аз вече съм ходил и все още си мечтая, между другото, всеки път. И какви са впечатленията ти от там? Ами, много интересна страна. Много. Всеки път, където и да отидеш, винаги ти е интересно да видиш. Дори просто хората как се движат, всичко. Сградите. Много сме различни обаче, като култура, като традиции. Аз ви предлагам да чуем едно друго мнение на евродепутат Андрей Новаков. Той беше при нас на вашето място на 30 април. Той работи сериозно за затвърждаване на отношенията между България и Китай. Да чуем обаче какви според него са най-сериозните предизвикателства и различия между двете култури. Тогава продължава. Имаме, освен чисто практическия проблем с това, че няма директни полети, проблеми и това, че имаме огромни различия, що касае езика, културата. Да, вероятно сме пъти... много интересни точно с тази култура, това, което каза и госпожа Стайко. От една страна, от друга страна неразбирането е толкова голямо, че не винаги се чувстват добре, за съжаление, не говоря само за България, като цяло в Европейския съюз. Даваха ми пример вчера за това, че те не познават института на частната собственост. Когато дойдат да разгледат, примерно, селце или градче, което представлява някаква архитектурна забележителност, те нямат проблем с това да влизат по къщите да гледат, защото мислят, че е голям музей. Не могат да си представят как може да има частна собственост, която е на един човек и той не ти позволява да влезеш. Влизат директно навсякъде. Еми, не толкова зле, но да казвам ви един от практическите проблеми, с които се справят. Другото е, че те повечето разполагат с кредитни дебитни карти, плащат през телефона си. През едно приложение, което имат, сами разбирате на колко места може да платиш през телефона си с китайско приложение в Европейския съюз. Не питам въобще за България. И така, какво смятате вие? Как да се преодолеят тези различия в културата ни? Смятам, че това, което каза господин Новаков, е точно така. И всички тези различия, които той спомена, наистина съществуват поради факта, че двете култури наистина са много, много далечни. Но единственият начин, по който този проблем би могъл да бъде преодолян, това е като изучаваме взаимно езика и културата си. Защото искам да кажа, че при преподаването на китайски език, Дани ще потвърди, предполагам, няма как да изучаваш само езика. Няма как да го изучаваш. Той каза, че включително и състезанието е било свързано точно така с китайската култура. Тоест, да, винаги преподаването на китайски език е свързано с изучаването на традициите, тъй като те са различни от нашите. И когато човек е достатъчно целенасочен и достатъчно постоянен, аз мисля, че китаистите, които ние изграждаме, имат не само знания по китайски език, но и знания по традиционната китайска култура, която в много отношения е различна от нашата. Нещо много важно. Разбрахме, че първият в Европа интелигентен град ще бъде изграден в България. Той е с името Света София. Все още е само проект, но е амбициозна българо-китайска инициатива, която е свързана именно с опознаване взаимно на двете култури. Да, също четох за този умен град. Той ще бъде единствения, доколкото знам, за сега в света. И аз се надявам, че той ще помогне за това да станат по-понятни двата народа. Защото когато говорим за различни култури, това е така. Но когато говорим за човешките отношения, те са същите такива, каквито и в Китай. Тоест между хората отношенията са
разбираеми, понятни, непонятен езика и съответно някои традиции, които ги няма в българската култура. Какво трябва според вас да се включи в един такъв умен град? Какво трябва да залегне в проекта за него? Кое е най-важното, което ние трябва да покажем и от своя страна китайската култура да привнесе у нас, за да се опознаваме по-добре? Аз смятам, че това би могло да бъде като начало нещо като някакъв музей или някаква експозиция, която да представя в фото си или с малки допълнения под фотосите и обяснения основата или основните аспекти в китайската история, защото китайската история е хилядолетна история. Тя преминава през много етапи, някои от които са много сложни, някои са познати на, на българите, други съвсем не са познати, така че според мен това е един много важен аспект. Освен това би могло да има, така си мисля, без да знам какво имат предвид хората, които са подписали този договор, но да кажем, да има един киносалон, в който да се прожектират китайски филми, тъй като мисля, че това е един много непосредствен начин, по който българите могат да научат много за Китай и неговата история. Дани, да чуем твоето мнение на теб, какво би ти било най-интересно като млад човек? Ако съм китайец или ако съм българин? Ако си българин, ти си българин. Ами, ако съм българин, поне ще искам да покажа на Китай всичко това уникално, всички тези уникални качества, които притежава България, би ги показал. Киселото мляко, танците, музиката. А какво очакваш от Китай да покажат пък те на нас? Те на нас? Те също имат интересни танци. Може дори тяхната кухня също е много интересна за нас. Сега официално България нямаше своя делегация на форума, който се проведе преди дни, а пътя на Куприната. Защо според вас нямаше наши представители? Какво загубихме? Аз мисля, че ние загубихме доста неща, а каква е причината? Аз многократно си задавах този въпрос на себе си и тъй като няма никакво официално обяснение, си мисля, че може би това е някакво несъответствие, неразбиране между отделните институции, може би някакви грешки в администрацията, която отговаря за това нещо. Не мога да кажа каква е причината, но във всички случаи е много жалко, защо? Че ние нямахме. Защото това беше форум, на който участваха най-важните хора на планетата. Имам предвид не само ръководители на отделни страни, но и представители и ръководители на много международни важни организации. Това беше един форум на най-високо ниво и мисля, че България би трябвало да се възползва от този форум с делегация на най-високо ниво, така както беше от страна на всички държави около нас в Европа и не само в Европа. Все пак да се надяваме, че комуникацията между двете ни държави първо ще се развива. Дани, на теб какво ти предстои от тук нататък, да кажем на финала? Има ли нататък още състезания, още постижения, да, които искаш да завоюваш? Отиваме на световно с момичето, което е на второ място. Тя е моята най-добра приятелка всъщност. От един клас сме. И отивате заедно на световното в точно Китай. Точно така. И се надяваме да прославим България. Чувстваме се готови. Мотивирани сме и ще покажем уменията си. Стискаме ви палци, пожелаваме ви успех. Кога ще се проведе световното? Предполагам около октомври. Октомври е сента. Да. Добре, Телевизия Европа ще се ангажира да отрази всичко. Надяваме се да имате успех. Много ви благодаря. Госпожа Ксения Колева, директор на Институт Конфуций от българска страна, и Данаил Стоянов, нашия победител в състезанието, който чухте, отива и на световно първенство в Китай. Пожелаваме ви успех и отново благодаря. Така Европа сутрин приключва за днес. Ще се видим утре, точно в 7:30 сутринта. Не ни пропускайте. Сега следват новините с Камелия Стоянова. Точно в 9. Хубав петъчен ден!